Здравейте отново. Сега говорим си с Иглика Трифонова и Христо Гърбов, които от 2 месеца милите са се изолирали в крайморската си къща край село Лозенец. Христо, чувствате ли се вече като лозенчани в повече? Вече да, защото като се махна това положение, нали, с КПП-тата и доста софиянци дойдоха тук обратно и се засели отново село Лозенец с всякакви хора. Предимно от София. То тук са така софиянци, главно в село Лозенец, имат имоти. Ще ми покажеш ли яма? Разходи сега из вашата райска къщичка. Покажи ми морето. Покажи ми всичко. Ето сега почваме всъщност от първия обект, който искам да видите. Драги зрители, това се нарича землянка. Това представлява метален контейнер с навес по бургаски, както се казва, с навес, който сме остъклили така, за да може да ни брулят ветровете и дъждовете. Минаваме нататък. Нямай да не се спънете по кълдъръма. Минаваме дворче, показваме. Показваме и дворче, моренце. Цветята на иглика. Морето се вижда от тук. А там бетон ли се лееше, бе, Христо? Никога бетона не се е спирал. Ама да не ви прецака гледката само. Ще махнем 2-3 етажа, ама ще видим кога. Кога ще е, да. Не се знае. Аз познавам човека, дето бутна и пека родина, така че ще го уредим. И като го бута това, ще дойдем с Любо Дилов да го гледаме. Да си направим рубриката. Абе, да, вие знаете ще направим... какво е клишето на двойка режисьор и актьор? Режисьора винаги е много вдълбен в себе си, пуши цигари постоянно и не е много от обичливите хора на света. А пък актьорът винаги е много щастлив, весел, ведър и живее малко в облаците. Вие влизате ли въобще в такова нещо? Привидно да, но не е точно така, Николаус. Сигурна съм, че хората си представят един веселяк, но Христо Гърбов има много темерутски и тежки моменти. Не се изненадвам аз за тези работи, да ти кажа често. Но Христо, ти можеш да кажеш нещо и за Иглика, не се притеснявай. Давай. Ами Иглика е по-ведра от мене при всички случаи, с великолепно чувство за хумор и винаги ме поставя на място, ако нещо много си въобразя и тръгна да лете в някакви други светове. Тя е веселяка. Аз съм по-мрачен. А искате ли да се веселим, да седнете някъде, за да ви бъде по-удобно, че не искам да ви интервюирам прави? Неудобно ми е. Ще седнем, само да ти покажем караванката. Състояние. О, караванката ми е важна. Да. Която... Ето е караванка. Добре дошъл си. Можеш и с гадже. Добре, ще измислим едно гадже. Имаме две маслини, едната е гръцка, другата е италианска. Аз италианските не ги признавам въобще. Те въобще, ти италианци не разбират от маслини. Имаме. Те взеха от нас. Едно нещо имахме, брат, че ни го взеха. Мамутис, голяма гръцка. Ето, виж, даже е пуснала и някакви... Мамутис, маслинаки, те са ми много любими тия. Това е италианка, тя е Клаудия, но тя не те интересува, така че... А сега на вас какво ви прекъсна като действие, като работа за комиците? Е ясно, че не се снима в момента. Иглика, при тебе какво се преустанови? Подготовката по един така голям и амбициозен филм по романа Калуня Каля спечелихме с продуцента ми на поредната сесия в Националния филмов център. Искахме за пръв път да се изстреляме бързо и да работим, да не чакаме 5 или 10 години, както често става. Но коронавируса ни спря. Надявам се, че няма да е задълго. А Христо, има ли участие в този филм? Планирава ли си го така? За сега не. Ти бъркаш в раната, сега тук ще станат разправи. Не, много добре попита. Ще имаме. Добре, много начин точен въпрос съм задал. Нека Христо да говори сега. Много точен. Ще кажа с две думи. Театъра, за съжаление, спря. Аз имам много театрални проекти с Русенския театър, с Сатиричния театър и, за съжаление, знаем, че забраните пък в затворено помещение са най-силни, така че за мен много ми липсва театъра. И това, което коронавируса и това цялото извънредно положение нанесе на моята театрална кариера. Но аз също така гледам да съм оптимист и когато
се справим с тая зараза, ще тръгнат и театрите. Но наистина, театъра е страшно ми липсва много. Аз обичам да съм на сцена и да играя, да се излагам пред хората. А когато става въпрос за работа между вас двама ви, това не би било първи път да работите по този филм заедно. Вие имате два филма, ако не се лъжа, Разследване и Асансьор за пациенти, нали така? Да, много си точен. Да, добре си осведомен. Осведомен съм. Добре, как работите заедно на сета? Иглика, кара ли се на Христо? Труден е за озъптяване Христо. Екипа го харесва и очакват смешки от него. И каквото и да каже, му се радват. И е трудно да се работи така. Но още по-трудно ми беше в театъра. Ние имаме едно театрално представление заедно. Той не харесва много процеса на репетициите. Има една такава технология, малко маркира. Това за режисьора е ад, но ела да видиш какво става, като влезе публика в салона. Там му е силата, просто има нужда от публика. Има толкова специален и силен контакт, че му завиждам. Аз така се и влюбих в него. Как стана? Влюбих се в актьора. Христо Гърбов беше. Много смешно бяхме в едни приятели. Той започна да прави смешки. Имитираше разни хора и пръв се усети нашия приятел Митко Радичков, театрален режисьор и приятел добър на Ицо, и каза: о, тя е готова, тя се влюби. И Ицо си го знаеше, той така сваляше. Там му беше силата. Добре, Христо, ти кога се влюби в Иглика тогава? По същото време. Ти затова си бил толкова възвишен, защото си бил и ти влюбен, така ли? Естествено, тя любовта те кара да имитираш чрезвичайно. Аз имитирах някакви образи. Първата родица, две крачки напред, хода марш. Сабуй бържо левия чапик. Това е вечерна проверка. Так, това е фенерче. Ключва фенерче. Покажи бързо левия крак. Нокти. И ти ли бе софиянец? Значи, искам да ви кажа, ако видя още един кана с нокти, такъв кана, ще фана и ще го карам да си ги реже пред плаца, да видиш и пред щаба на армията. Това е старшина Манойло Вътков Пуев. Христо, Иглика, много ви благодаря за този разговор. Аз предполагам, че сега Иглика се е влюбил още един път и ще трябва да правите неща, когато камерата се изключи. Все пак сте и на морето най-малкото влюбени гълъбчета с хубави тениски. Така че още един път ви благодаря много за участието тази вечер в шоуто. И ние, приятно ни беше и до нови срещи. Чао ви казвам, до скоро. Желаем ти успех, Ники Николаос. Чао. А вие, дами и господа, вижте заради извънредното положение и спазването на социална дистанция в какви условия са принудени да работят хората, предлагащи сексуални услуги. Ехо! Аз съм за поръчката в 14 часа. Идвам! Обличам нещо секси! Да съм хубава за вас! Аз съм жиголо, госпожо. Нямам претенции към клиентките си. Работя даже с депутатки. Ау, страшна сте. А това ухо, дето стърчи. Е адски секси. Какво ще правим? Плащам за пълна програма. Идеално. Предупредил съм. Не се целувам. Без извращения, никакво кашляне. Сега. Ще ви докосвам така, както никой не ви е докосвал. Ще бъде мръсно. Извинете, ще бъде чисто. Да. Чисто. Да. И миризмата на 67% спирт ме възбужда. Да. Така.
аз се приближавам. На по-малко от 2 метра ли? Говорете ми, говорете ми. Искам още, искам още по-мръснишко. За още трябва да си доплатите. Няма проблем. Добре. Приближавам се. Ще махнем шлемовете. О, не, вие ме побърквате. Срещу още 50 лева мога да махна ръкавиците. Имам. Двете. О, не мога да повярвам, че го правя. Вие сте животно. В магазинчето да се разходим между рафтовете. Не издържам. Ще експлодирам. Да тръгваме. Хайде. А срещу 200 лева може да се държим за ръце. После ще пушим цигари на пейка. Обаче, по-тихичко да не чуят съседите. Вземи пари. Защото ще си помислят, че съм извратена. Глупости. Имаме дезинфектор. Проработи. Дами и господа, сигурно се чудите какво в крайна сметка е станало с тези двамата. Направиха най-развратното възможно нещо. Ожениха се! И то по време на карантина. Това е и то без дезинфектант. Ужас! Отврат! И за нас е време да свършим с предаването за тази вечер, но не е преди новината, която няма да чуете никъде другаде. И за това си има причина. Новата татуировка на Павел и Венци Венц е върху камелия. Защото върху тях вече няма място. Бъдете с нас и утре, дами и господа, когато на гости ще ми бъдат първата цигулка на Васко Василев, Ара Маликян. Ще се включим директно от тоалетната на Митко Павлов и ще отидем на Слънчака с Боряна Братоева. Обичайте се, подкрепайте се и в метрото само с мацка с маска. Чао!